Този звук стряскаше днес врачани, преминаващи край сградата на сувенирната палата. Отвадни работници са ангажирани с рязане и премахване на декоративните метални конструкции над самите помещения на сградата. Част от хората приемаха с възмущение случващото се. Само знам, че ще развалят, а всеки умее да развали. По-възрастните, за които строената през 1969 година сграда е била един от символите на града, бяха категорични. Е, онава е чубово. Та не знам кога ще излезе. По-младото поколение е пък на коренно противоположно мнение. Като бутнат старата и направят една нова по-добре, ще бъде по-хубаво. Няма ли да видим сватази? Не, вече не става за нищо. Виждайки разрушителните дейности, врачани очакват скоро да стартира и новото строителство. Нека това хубаво да се ремонтира, да се направи нещо добре. Не. За хората, за младежта особено. За премахването на сувенирната палата се заговори преди около 2 години. Преди около 3 месеца чрез търг беше определена фирмата строител. Все още не е ясно кога ще бъде готова новата сграда, имайки предвид, че няма крайен срок дори за демонтажа на сега съществуващата палата.